днешното видео ще ви представя един много популярен продукт. Течна гарнитура или както в България е познато като течен тефлон. За съжаление няма толкова тефлон в него, но в България така е познато течната гарнитура 05K77. Какво е важно да се знае за този продукт? Първо, това е анеробно лепило, т.е. само и единствено за лепене на метални детайли. Два метала с разстояние между металите до 0,4 мм. Металните детайли преди да се намажат с лепило трябва да бъдат добре почистени с обезмаслител на Вико или чисто нови, както в този случай. 05K77 е течна гарнитура, която има сертификати за топла, за студена вода. Използва се масово при газифицирането. Бих искал и така да се похвалиме, че няколко града в България са газифицирани, използвайки нашата течна гарнитура. При лепене на детайлите, специално на газови уплътнения, на водни уплътнения, метални, разбира се, може да издържи до налягане 200 бара. Тествали сме го в България в един от заводите, който произвежда водни помпи, издържа до 200 бара. Това, което е специфично при течната гарнитура, тя работи по-бавно. За пълното втвърдяване са необходими между 12 до 24 часа. Предлагаме го в две опаковки, 250 мл, ето тази опаковка, и в 50 мл. Разбира се, и двете опаковки са с специалната на Вико капачка, която можете да дозирате съответно капката при нанасяне на лепилото. Винаги искам да проверявате срока на годност на лепилото.